Да, добре. Кой се подпише? Губите направихме ли? Айде, fortune, Ама той за ключенето, ама аз ключа вкъщи, другата. Боксови. Всеки си слага боксове. Да слага съм боксове, магнети с тебе. Маняк, аз нямам съответно болер. На поляната.
Бизнес. Няма проблем. Както искам. Момент, Уейс! Как беше? Да, ама ще загуби Макс Пайт. Ние сме живели на това са по-топалски, няма проблем. Аз мога и с месеца да стана. Аз съм Матил. Годен, но се не иска по... Не моите са виж Ева на Дай такива тренировъчни. Да, и се Сега ще идат тренировъчни места. Види, ако имате някаква каска, аз ще ви тук изкарам по една каска, не правят беля. Аз ще изгарам, имаш да. Аз съм готов да заспа, не е проблем. Все пак проблем формула за да ви. Съм. Мятка съм, мятка съм. Я събим. Слушай. Да. Повиш ръка. Отпред да маже. И се пазиш. Крака не. Не. И се пази. Удръж се. Маняк, моля се. Да. Гоше. Няма да искам при мен. Както казват момчетата, това е организирано събитие, подгрявка за Макс Пайк. Ние сме инфлуенсъри, ние сме генгстери, ние сме генгбенгъри или реалити генгс. Аз съм Жан-Клод Ван Дам във филма Кръв в спорта, Том после да направи брат и инвалид. Стига, почини. Почини. Абе. Почини, бе. Аз съм предупредил, който не е от залата, няма какво да влиза. Да, чакай, но аз ще Охо, пръста замина. Колега. Ето ти вода. Виж. Ама малко пи, не пи много. Изчекват ли си? Ти жена ли си, маняк? Стига. Гуми служите ли? Служи се. Моята една. Пръста замина, маняк. Да го раздам. Той това отрязан средния, не греши. Това е на какъв ресър, да? Да, чо? Да. Къде се спираш? Ако го ще е. Забавлявате се? Леко. На арената, помня. Спортно шоу. Максимус, are you not entertained?
Ярка, как си да А? Не, сега всички в Диден. Не знам, 30 сезон. Три глътки вода пи. Колега, А, да. това е за Дакота Тичева, бе. Какъв искаш? Аз не разбирам какво е това искаш. Понякога имам чувство, че аз съм един ултрас. Аз не разбирам. Кажи, какво да натисна? Нямаха музика ли ще издеме на този файт? Колега, Сега чува ли се, бе, в такива? Сега добре ли? Еми да, бе, то няма как те да се чуват. Те какво искат? По един микрофон да слушат. OnlyFans, ако ме изсипи, ти нали викаш, лягай да спиш, защото могат да изсипят. Сега ако ме взеят да ме изсипят, OnlyFans ще вземат, да знаеш. Добре. Яде една кърпа с петушанка. Къде да взема така? Някаква кърпа има ли? Стив Вуда кърпата ми е там да се петуша. Чай малко, яде бе. Колко човек са? 2000 човека. Я? Бах моя. Каска, стига. Пай ще пеш на виза, дай. Извинявай, ти Вуда пъвлета, шволичанчиката ми е там на бара, само с черепа, с бъча баха. От друго значение? А? Не съм видял. Ти Вуда, извинявам се. Само е там чанчиката ми е на бара, се сбържам от новата. Да. То на ринга, бе. Не тук. А? Моето кумале е това е това. Бе, аз нямаш кума. Виждеш? Бе, дайте му една кума. Извиняй, повече кума ще ви се. Няма да му направите една кума. Бара има. Бара има. Взе една кума, взе една кума, ще кажеш, че има. Team Wood Aware. Кои сме ние, сигурно се сещаш. SMG, по-добре да се оглеждаш. Маняци. Тире, айде, вътре ще е, тире. Почваме. Колко беше, бе? Или да я знам. Стига, брат, след това е спривка. Сте се. Нека по-добре е да остане прав. Житбах ти аз, маняк. Маняк, това е стрит файт. Не знам, но те не са най-късни човек, от всеки ли са.
Ние не му трем само в тики-токи. Малък си, никой си ми свалеше. Много да почнаха да правят 20 евро кашука на теб вече, брат. Добре. Аз съм го 20. Залог си давам, че една. Ай, кой залага за Стоян Колев? Аз залагам 20. Чува ли се, бе? Има ли звук? Има ли звук? Има ли звук? Има гангстер. 30 от мен за Стоян. Аз 30. Общо 50 нагоре. взема на 6 Не съм слагал пръста от другата. Да, по-добре да не питам нищо, че приключи всичко. За кой го правим? За underground и за курвите. Не, при това вариант. Позитивния underground. Виж ги как са събрали медовци. Поне се вижда, бе. Кой има да слушате? Пускаме ли музиката? Ако натисна нещо, ще приключи лайф. Да видим. Колко човека са? 2008. Дали? Да. А? Слагай каска. Май бе, брат. Да. Слагай каска. Да, по 2 минути е най-добре, мани го Стоян, какво говори. Лайфът ти е на пауза, викат. Лайфът ти е на пауза. Да го пусне, че е на пауза. Как си? Няма време, пълната шеф. Огън. Само, че като има стоп стирам. Слушайте, Да. Няма. Каска.
Айде, чуй. От 2 минути играем, да кажем стоп, спираме. Аре, Стояне! Чакай, ММА или бокс играем? Леко, леко. Дишай, дишай. Бърдичката надолу дръж. Стояне. Дишай, бе, дишай, бе. И бърдичката дръж надолу. Дръж бърдичката надолу, като трябва да завишава. Разиграйте се малко, момчета, разиграйте се малко. Айде, стоп! Огън! Чете, играйте по-умно и така. Стояне! Сложи каската. Стояне, ръцете долу, като главата е така долу. Защото ще получиш колена. Ръцете отдолу. Queen business money. Ready, motherfucker? Колко е парено? Още малко, брат. Колко има? Колко секунди остане? Не сме пускали време в начало. Ти решаваш нужда. Нали каза Street Fight сега? Да. Е? И? Няма рундови. Чак беше ли това? Street Fight, газ. Чай малко, аз съм по-силен част. Учи тогава, тренирай си пак. Играят какво? А казвате, сте хубаво, да? Добре беше. Аре, Стояне. Слагай каската, Стояне, давай. Всичко от себе си направете боя, да се дръжка. Ей, разиграйте се. Аре, бе, слагай каската, бе. Но ми тече тя каска, да ти сме в нея. Вече. Така сложно. Има. Не, той се сказка. Не, сказка, ще дадете глава, това стане беля глава. Мани, 10 секунди ги пускаш, после официално ще направят бой. Ще тренират за този бой. Примерно след 2 месеца официален бой ще направят. Тренировки. Да, контендър.
Чувствуй се генгста маняк с пълна. Кажеш ли? Давай. Давай, Айде, момчета, последна атака правите. Последна атака правите. Ако няма победител, обявяваме. Не да няма нокаут. Чинете друг гол. Дистанция. Дистанция, пускай удари само, бе. Чакай малко. Стига е. Ай, стига. Да. Нямаше нокаут, съжалявам. Човек горка. Сега ще го правя по дела някакви. Плащам! Ти човек, аз ева. Предадах ли залата? Предадах ли залата? Как ще предаде залата? Да почекваме контента да трябва да справя пушка на случай. Трябва да справя пушка. Ще ме приключва. Добре, че този беше 1,40. Да. Ще направим. Аз не съм спал 60 часа и съм цепнат, как знаеш. Все едно съм бил рози. Да, пия нещо, бе. Много жирава. Ти голямото ще е твой. Съм спал, ме. Това беше стрит файт, не беше. Хилесото, така го удари. Не си доволен. Днес го изпити, бе, брат. Хайде. Хайде. Това е премиум фитнес. Добре, ама тук каска маски. Каска маски, ма нека. Ма добре. Какво ми ребидонци? Съвсем ми машина, браво. Доволни ли сте от батко? Брат, ти ли? Каски, това в газа.
Само утре с графити, пичове. Не са бити по улици в залата. Това виждате, проблема приключва. 2 месеца се хулихме, сега край. Обичам да виж моите смешно. Дайте на лайф, че на лайф. Ще видим дайте в ябълки. Аре, момче. Айде. Стига цяло. Брат, стига, устехме. Изборих се топ 5 раза на Свилин. Добре ли беше мач? Добре беше, Айша. И винаги плащам с карта. Стига се, стига на лайф се, аре бе. Аре, снимай се такова сте. Айде. Край. Край, това беше край. Ай, чао. Чао. Дай. Целен подарък. Маняк, моля се, остема да дишам въздух, бе, брат. Ай, си. Още един телефон там. Да. Ти гледай, го губих. Моля се, дай се, чакай. Дай пиянца, брат, ай сега. Ай, пиянца, ко. Седи сме в залата, пиянца, брат. Свърши малко, вземи въздух, вода вземи. Мага да е тя по-голям. Виж сега, Wi-Fi паднал, къде е? 5000 човека не могат да гледат. Постави, може къде, брат? Значи 40 логаря му 50 евро, дай. Дай, тя ти ги дава, сещаш се? Да, се езика, бе. Не, брат, дай, брат. Не искам. Значи 50. Дай, ще оправя пари. Аз се. Къде се те поли тук? Да. Плащам. Не съм спал 50 часа. Знаеш. Някой излезе. Чакай, усети го малко да вземе въздух.